Факт 1. Европейците са се страхували да ядат домати, когато им ги представили за първи път. Учените смятат, че Ернан Кортес донесъл семената през 1519 година с намерението плодовете да се използват декоративно в градините. Към 1700 година обаче аристократите започват да ядат домати, но били убедени, че плодовете са отровни, защото хората умирали след като ги ядат. В действителност киселинността от доматите извличала оловото от техните оловни чинии, така че те са умирали от отравяне с олово. Факт 2. Котките имат по-малко пръсти на задните си лапи. Подобно на повечето четириноги бозайници, те имат 5 пръста отпред, но на задните си лапи имат само 4 пръста. Учените смятат, че задните лапи с 4 пръста могат да им помогнат да вървят и да тичат по-бързо. Факт 3. Сините китове изяждат половин милион калории на една хапка. Това е умопомрачително. Тези 457 000 калории са 240 пъти повече от енергията, която китът използва, за да вкара например крил в устата си. Факт 4. Октоподите снасят 56 000 яйца наведнъж. Майката прекарва 6 месеца толкова отдадена на защитата на яйцата, че въобще не яде. Когато се родят бебетата с размер на оризово зърно. Факт 5. Снегът всъщност не е бял. Това е вярно. Снегът всъщност е прозрачен. Снежинките са направени от ледени кристали, така че когато светлината преминава през тях, тя се изкривява и отскача от всеки отделен кристал. Целият спектър от светлина се отразява обратно към очите ни и виждаме бял сняг. Благодаря ви за гледането. Ако искате още такива клипове, се абонирайте за канала, изпратете видеото на приятел и го харесайте.